Стрелците и любовта. Какъв партньор е подходящ за стрелците? Падна се четворка мечове. Това е някой, който им дава утеха и спокойствие след битка. Стрелците те обикновено са на сцената на живота, мятат стрели, бият се, понякога и чисто физически, но в повечето пъти водят онези морални битки, които са най-ценните и най-важните за тях. А и за останалия свят, стрелците движат света. И от тази гледна точка, техният партньор трябва да бъде този, който е готов да ги приласкае след такава битка, да превърже раните им, да им даде място и спокойствие, да ги изслуша. Къде да го срещнат? Такъв партньор може да се срещне тогава, когато сами спрат да се самоограничават и си дадат време и място така да помислят за всъщност какво искат те, кое тях ги прави истински щастливи. И ето там, когато те намерят самите вътре в себе си какво ги ограничава и кое ги прави щастливи, ще се появи и правилният човек за тях. Какво може да ги ограничи? Може да ги ограничи прекалената изолация, защото при стрелците, особено когато са наранени, има един такъв момент, в който те се самоизолират. И всъщност това ще възпре и идването на любовта към тях. И как да привлекат такъв партньор? Могат да привлекат такъв правилния партньор за тях, като не спират да работят върху себе си, не спират да изграждат това вътрешното чувство при тях, което трябва да се появи за самодостатъчност, за развитие. Те имат постоянна нужда от развитие и всъщност в такъв момент те ще са готови и да срещнат човека, който ще ги допълва и ще им дава тази утеха и спокойствие, от която се нуждаят. Цялото видео с всички любовни четения по зодии е достъпно в YouTube канала ми, към който съм дала линк в описанието на настоящия профил. Ако нямате търпение да видите четенето за вашата зодия, може да го изгледате там и не забравяйте да се абонирате.